Здравейте и от мен, от комплекса в град Пловдив. До мен е Христо Янев, наставника на отбора на Автохимик. Господин Янев, със сигурност изключително тежко е да се говори след такава загуба, но какви са вашите първи мисли след това поражение и как се стигна до него? Защо по-скоро се стигна до него? Защото Ботев бяха по-добри от нас за всеки един показател на играта. Поздравявам ги за тази победа, пожелавам успех и лесен съперник. В първите минути се стигна до попадение. Това ли обърка първоначалните планове на отбора на Автохимик? По никакъв начин попаденията могат да бъдат във всяка една минута. Важното е поведението на нашия отбор по време на матча и да подобряваме много неща, но ние ги знаем тези работи. Имаше доста напрежение, като че ли в състава, особено през първото по време, някакси много често се стигаше до грешни подавания. На какво отдавате тези грешки в състава на Автохимик? Нямам идея, ще говорим с момчета, може би прекалено голямото желание за изява. Така, някои неща вътре в самия план на играта, но имаме два дена до мача с Черно море и това е най-важното за сега за нас. Имаше доста проблеми с организацията на атаката в Автохимик. Как ще се разрешат тези проблеми? Как отбор на Автохимик ще започне да бележи попадения? Защото днес много трудно се стигаше до ситуации пред вратата на Ботев. С тренировки. Имаше ли някои претенции от ваша страна към съдейството? Бихте ли коментирали? По никакъв начин. Благодаря ви, пожелавам ви успех. Всичко добро. Чухме мнението на Христо Янев. Със сигурност не му беше никак лесно в хода на днешния сблъсък. Три безответни попадения в вратата на неговия тим и край на мечтите на Автохимика в турнира за Купата на България.